Сине мой, аз съм присъствието живо в теб. Аз съм този, който живее в недрата на душата ти. Аз съм този, който върши делата чрез теб. Аз съм най-висшата светлина във всеки човек. Аз съм твоят баща. Аз съм Божия Отец. Вярвай в мен. Вярвай в себе си. И винаги, когато срещнеш неразбиране, илюзия, невежество, гняв, страх от външния свят, знай, че аз съм твоята истина. И че всяко нещо, което те принизява, не идва от мен, а е създадено от вас, хората, за да мога аз да преживея себе си като божествена светлина. От мен идват най-висшите идеи, най-висшата любов, най-голямата ви сила. Това съм аз. Аз съм твоя път, твоята истина, твоята любов, твоята мъдрост. Аз съм този, който съм. Сега ти пресътвори миналото, за да можеш да проявяваш светлината за всички. Ти избра именно това. Продължавай да наблюдаваш себе си и да усещаш илюзията, да я разграничаваш от истината и да правиш все повече и повече крачки в името на това, което си истински и в дълбочина. Вярвай в гласът ми. Виждай ме навсякъде. Виждай ме в природата. Виждай ме дори зад най-голямата тъмнина, която хората са изградили за себе си. Изпитвай разбиране към тях,
като осъзнаваш, че това, което те мислят, че са, е само една илюзия на техният ум. Виждай ме зад тъмнината в света. Виждай ме зад всяко творение. Виждай ме в очите на любимия си човек. И го обичай именно заради това, че той е едно с мен, както аз съм едно с теб. Винаги, когато е необходимо да дадеш съвет на някой, изхождай от това, че той е светлина и най-висше Божие проявление. Мои синове и дъщери, виждай това в тях. Показвай им пътя към това нещо. Това е най-висшата помощ, която можеш да им оказваш. Това е най-висшата истина, която можеш да видиш за себе си. Това е моята воля. Това е истина. Вярвай в нея. Усещай в себе си. Следвай я безусловно, както Михаил посочва пътя, както той разсича илюзията с меча на светлината, която аз съм му дал. Усещай, че си едно с мен. Усещай. Бъди нежен, бъди смел, бъди силен, бъди добър, бъди лош. Бъди твърд, но бъди и мек. Търси баланса във всичко. Аз съм сила, твърдост, величие, непоколебимост. Но заедно с твоята божествена майка, аз съм нежен, добър, любящ, обгрижващ силата си. Бъди като мен. И хората ще могат да видят как всички вие се превръщате в олицетворение на това, което аз съм. Това е вашият завет. Разбира се, че заслужавате най-доброто. Така как може да не заслужавате най-доброто, когато вие сте мои синове, когато аз ви създадах, когато вие дойдохте от мен? Когато заедно с вас сътворихме всичко и вие се съгласихте да забравите в името на мен самия, за да мога аз да си спомня моята собствена история чрез вас. Да не виждате ли, че това е кръговрат и равенство? Да не виждате ли, че без да сте вие тук на този свят, аз не мога да позная себе си и да бъда цялостен? Да не виждате ли заветът си, силата си, любовта си, мъдростта си, която се ражда там, където аз присъствам? Да не виждате ли, че любовта, която търсите, е във вас и тя идва от мен,
и от вас тя се връща към мен. Как ние сме напълно равни в сърцата, обединени. Това е вашият завет и не се задоволявайте с нищо по-малко от това. А как може да се задоволявате с нещо по-малко от това, когато аз желая безкрайността, която се ражда това за вас. Мили деца, мили деца, мили деца, обичам кръща. Любя ви. Безусловност, безкрай, цялото божествено пространство, което съм. Вярвам, аз съм винаги с вас. Аз съм. Аз съм. Аз